Вечните времена е книга за огромния талант на Петър Слабаков и отдадеността му на изкуството, природата и хората. Авторката пише биографията на Слабаков още докато е жив и в продължение на две години. За него разказват хората от театъра – Леон Даниел, Вили Цанков, Юлия Огнянова, Иван Теофилов, Иван Кондов, Досио Досев и много други колеги. Споделят, че е бил от интуитивните актьори, с които се работи много лесно. Определят го, че носи пиш на хулиганщи на в себе си и че е бил неокрутим. В книгата се разказва и за детството, наказанията, казармата, войната – за уволненията му от театъра, заради това, че никога не може да премълчи, защото той не е от хората, които могат да броят от 20, преди да започнат да говорят. В книгата Слабаков разказва за преживелиците си в любимото си балканско село Градница. Разказва за живота си и за първите си роли във Варна, Шумен, Пловдив, Бургас, за мястото, където прекарва последните 20 години от живота си със своята трета съпруга, актрисата Цветана Гълъбова. Биографичната книга Вечните времена ни разказва за твореца Петър Слабаков.